Как си? Радвам се да се запознаем. Днешната тема е завръщането на израелтяните от Вавилонски плен, глава 6. Авторът е Ейбрахам Парк. Обстоятелства, довели до второто завръщане. Храмът на Йерусалим е възстановен през 516 г. преди Христа и около 58 години по-късно. Второто завръщане се състоя през 458 г. преди Христа. В рамките на този период имаше инцидентът с Естер по време на управлението на цар Асуир, от 486 до 464 г. преди Христа. Този инцидент беше резултат от абсолютното Божие провидение да предизвика второто завръщане от вавилонското изгнание. Следното е обобщение на сметката. В Библията, Естер, е написано следното. Цар Асуир издигна Аман, сина на Агагеца Хамедата, и го постави над всичките князе, които бяха с него. Всички царски слуги, които бяха при царската порта, трябваше да се поклонят на Аман. Както беше заповядал царят. Въпреки това, евреинът Мардохей нито се поклони на Аман, нито му отдаде почит, въпреки ежедневните призиви на царските слуги. Слугите казаха на Аман за случая и той беше изпълнен с гняв. Когато слугите на царя казаха на Аман, че Мордекай е евреин, той презря идеята да служи ръка на само на Мардохей. Той също се опита да унищожи народа на Мардохей, който беше в цялото царство на Асуир. След това те хвърлиха пур, това е жребий, пред Аман от ден на ден и месец след месец. Докато беше избран месец Адар, 12-тият месец. Жребият беше хвърлен през месец Нисан, първият месец, в 12-та година на цар Асуир. Беше 5-та година, откакто Естер беше избрана за кралица. Аман заговорничи да убие кралица Естир заедно с Мардохей, тъй като и двамата бяха в голямо благоволение на царя. Той хитро измами царя, като не ги нарече евреи, а определен народ. Той повдигна фалшиви обвинения срещу евреите, за да подтикне царя да ги намрази и в крайна сметка да ги унищожи. Той каза на царя: техните закони са различни от тези на всички останали хора и те не спазват законите на царя, така че не е в интерес на царя да ги остави да останат. Ако е угодно на царя, нека бъде постановено те да бъдат унищожени. Без да осъзнава, че някои хора са евреите, царят свали пръстена си с печат и го даде на Аман, позволявайки му да прави каквото си иска. След като получи одобрението на царя, Аман свика всички царски писари на 13-тия ден от първия месец и започна да пише укази. Съдържанието на едикта беше заповед да се унищожат. Да се убият и да се унищожат всички евреи, млади и стари, жени и деца, в един ден, на 13-тия ден от 12-тия месец, който е месец Адар, и да заграбят притежанията им като плячка. Аман също беше обещал на цар Асуир да вложи 10 000 таланта сребро, 340 тона, в съкровищниците на царя, за да изпълни успешно този план. Когато Мардохей научи за всичко, което беше сторено, раздра дрехите си, облече се с вретище и пепел и излезе в града, ридаейки силно и горчиво. Тогава юдеите от другите провинции скърбяха с пост, плач и ридание. Мнозина лежаха върху вретище и пепел. Когато Естер научи новината, тя изпрати евнуха Хатах при Мардохей, за да научи подробностите по въпроса и разбра, че евреите са на ръба на унищожението. По това време нейният братовчет Мардохей изпрати дума: не си представяй,
че ти в царския дворец можеш да избягаш повече от всички евреи. Защото, ако мълчите в това време, облегчението и избавлението ще настъпят за евреите от друго място и вие и домът на баща ви ще загинете. И кой знае дали не сте постигнали кралски статус за такова време като това. Мардохей имаше голяма убеденост в Божието провидение да защити евреите, живеещи в царството на Персия. След като чу тези думи, Естир реши да пости 3 дни и помоли всички евреи в Суза да постят през тези дни. Нейните момичета също постеха и се молеха с нея. Естер не беше призовавана при царя през последните 30 дни и тя знаеше, че всеки, който дойде при царя във вътрешния двор, без да бъде призован, ще бъде убит. Въпреки това, след 3 дни пост, Естир отиде при царя с уникалната решимост: ако загина, загивам. Кралят протегна към нея златния скиптър. След това той я попита: и каква е вашата молба? Даже на половината от царството ще ти се даде. Естер отложи молбата си, но вместо това покани царя и Аман на банкет. Тогава царят бързо повика Аман и дойде на банкета, който Естер беше подготвила. Докато пиеха виното си, царят каза на Естир: каква е твоята молба, защото ще ти се изпълни. И какво е вашето искане? Даже на половината от царството ще бъде направено. Тук Естир отново отлага отговора си на царя, като моли царят и Аман да дойдат на банкета, който тя ще приготви за тях на следващия ден. Аман напусна обощението радостен и доволен от сърцето си, но когато видя Мардохей в портата на царя и забеляза, че той не се изправи или не трепери пред него, Аман беше изпълнен с гняв срещу Мардохей. Въпреки това той се овладя. Прибра се вкъщи и разказа на приятелите си и на съпругата си Зереш за своето недоволство от Мардохей. При това те предложиха: направете бесилка с височина 50 лакътя, приблизително 22,8 метра, и на сутринта помолете царя да обеси Мардохей на нея. В нощта, когато Естир организира първия банкет, царят не може да заспи и започна да чете книгата на хрониките, записите за неговото царуване. След това той открива как Мордекай е съобщил за Биктан, Биктана и Тереш, двама от царските евнуси, които са били вратари, които са заговорили да убият цар Асуир. Двамата, които замисляха предателство, бяха обесени на бесилото, защото бяха най-големите престъпници. Но царят едва тогава открил, че са изминали 5 години от тогава и не е била дадена награда на Мардохей, който е извършил достойното дело да разкрие предателството им и по този начин да спаси живота на царя на Персия. Кралят веднага попита: кой е в двора? Аман току-що беше влязъл във външния двор, за да попита царя дали може да обеси Мардохей на бесилката, която току-що беше построил. Така че беше помолен да влезе при царя. Царят попита Аман, какво трябва да се направи за човека, когато царят желае да почете, и Аман, изпълнен с празна самонадеяност и вълнение, каза в сърцето си: кого би желал царя да почита повече от мен? Той отговори: за човека, когато царят желае да почете, нека донесат царска дреха, която царят е носил, и коня, на който царят е възседнал, и на чиято глава е поставена царска корона, и нека мантията и конят бъдат предадени на един от най-благородните принцове на краля, и нека те облекат човека, когато кралят желае да почете. И нека го поведат на кон през градския площад, и провъзгласете пред него, така ще се постъпи с човека, когато царят иска да почете.
Така царят каза на Аман, направи така за юдеи на Мардохей, който седи при царската порта, не отстъпвай в нищо от всичко, което си казал. И Мардохей беше много почитан, точно както беше предложил Аман. Аман беше отговорил на царя, мислейки, че ще бъде почетен по този начин, но се случи точно обратното. Сега, на втория ден от банкета, докато кралят пиеше виното си, той попита за трети път, каква е вашата молба, кралице Естер? Ще ви се даде, и какво е вашето искане? Дори на половината от царството ще бъде направено. Естир 7, 2, първи и втори път. Естир 5, 3, 6. Тогава царица Естир отговори, ако съм намерила твоето благоволение, о, царю, и ако е угодно на царя, нека ми се даде животът ми като моя молба и моят народ като моя молба, защото бяхме продадени, аз и моят народ. За да бъдем унищожени, да бъдем убити и да бъдем унищожени. Тогава царят се разгневи и попита, кой е и къде е този, който би се осмелил да направи това? Тя отговори, враг и враг е този нечестив Аман. Царят се разгневи и отиде в градината на двореца. Междувременно Аман отчаяно моли кралицата за живота си. Точно когато царят се върна от градината, Аман случайно падна на дивана, където беше Естер. Кралят го видя и каза, ще нападне ли дори кралицата, когато съм в къщата? Когато думата излезе от устата на царя, хората покриха лицето на Аман. Тогава Харбона, един от царските евнуси, един от 7-те евнуси, съобщава, че 50 лакътя, приблизително 22,8 метра, бесилка, която Аман бил направил за Мардохей, стояла в къщата на Аман. Царят казал, обесете го на нея. Следователно, те обесиха Аман на бесилото и гневът на царя утихна. На този ден цар Асуир даде къщата на Аман, врагът на евреите, на царица Естир и неговия пръстен с печат на Мардохей. Естир от своя страна назначи Мардохей къщата на Аман. Естир отправи втора молба към царя, казвайки, нека се напише, за да се отменят писмата, измислени от Аман, син на Хамедата, агагиецът, които той написа, за да унищожи евреите, които са във всичките царски провинции. На 23-я ден от третия месец, месец Сиван, цар Асуир свика всичките си писари, и едиктът беше написан според всичко, което Мардохей заповяда. Той беше написан на евреите, сатрапите, управителите и принцовете на 127-те провинции, които се простираха от Индия до Етиопия. Беше написано на всяка област според нейната писменост и на всеки народ според езика им, както и на евреите според тяхната писменост и техния език. Мордекай написа едикта от името на цар Асуир, запечата го с пръстена с печат на краля и изпрати писма с куриери на коне, и яздени на коне, отгледани от кралския конезавод. Този едикт дава на евреите, които са във всеки един град, правото да се събират и да защитават живота си, да унищожават, да убиват и да унищожават цялата армия на всеки народ или провинция, която може да ги нападне, включително деца и жени, и да ограбят плячката им. Това трябваше да стане на един ден, на 13-тия ден от 12-тия месец, Адар. На този ден евреите се събраха в градовете си из всички провинции на цара Асуир, за да сложат ръце на онези, които търсеха тяхното зло, и никой не можеше да устои пред тях. Защото ужасът от тях беше обзел всички народи. Дори всички князе на областите, сатрапите, управителите и онези,
които вършеха работата на царя, помагаха на евреите? Защото страхът от Мардохей ги беше обзел. Наистина Мардохей беше велик в царския дом и славата му се разнесе из всички области, Мордекай ставаше все по-могъщ. Най-накрая, на 13-тия ден от 12-тия месец, евреите поразиха всичките си врагове с меч, като ги убиха и унищожиха, правеха каквото си искат с онези, които ги мразеха. 500 души бяха убити само в Суза. Освен това 10 сина на Аман бяха убити наведнъж. Имената на 10 синове бяха Паршандатха, Далфон, Аспатха, Пората, Адалия, Аридатха, Пармаша, Арисай, Аридай и Вайзата. На този ден броят 500 души на убитите в цитаделата в Суза беше докладван на краля. Тогава царят каза на царица Естир: сега каква е вашата молба? Дори ще ви бъде дадено. И каква е понататъшната ви молба? Това също ще бъде направено. Естер помолила царя да позволи на евреите в Суза да изпълнят едикта от този ден, 13-тия ден от 12-тия месец, и на следващия ден, 14-тия ден от 12-тия месец. Освен това тя поиска мъртвите тела на синовете на Хаман да бъдат обесени на бесилото. Затова кралят заповяда да стане това. На 14-тия ден от 12-тия месец в Суза е издаден едикт и 10 сина на Аман са обесени. Това обесване беше декларация за унищожаването на дома на Хаман Агагеца, врагът на евреите. И строго предупреждение срещу онези, които мразеха евреите, 1 Царе 31:10. На 14-тия ден от 12-тия месец други 300 мъже бяха убити в Суза. А останалите евреи в другите провинции също се събраха, за да защитят живота си и да се отърват от враговете си. Те убиха 75 000 от онези, които ги мразеха, но те не сложиха ръка на плячката. Наистина, 13-тият и 14-тият ден от 12-тия месец не бяха последните дни за евреите, а последните дни за враговете на евреите. Това бяха дните на пълно унищожение на силата на врага и дните на безгранична слава и радост за евреите. Евреите почивали на 14-тия ден и го направили ден на пируване и веселие. В Суза обаче, тъй като техните врагове бяха унищожени за 2 дни, от 13-тия до 14-тия ден на 12-тия месец, те си починаха на 15-тия ден и го направиха ден на пируване и веселие. Затова селските евреи, които живееха в селата, направиха 14-тия ден от 12-тия месец празник за веселие и пируване и изпращане на порции храна един на друг. Тогава Мардохей изпрати писма до всички евреи, които бяха във всички области на цар Асуир, задължавайки ги да празнуват 14-тия и 15-тия ден от 12-тия месец всяка година. Тези 2 дни бяха наречени Пурим, след думата Пур, която се отнася до жребия, който беше хвърлен за унищожаването на евреите в един ден. Тези дни трябваше да се помнят и празнуват от всеки евреин във всяка провинция и всеки град и паметта и честването им никога не трябваше да избледняват от техните потомци. Всички тези събития се случиха през 474 г. преди Христа, през 12-та година на цар Асуир. След това изминаха 16 години и второто завръщане от изгнанието се случи през 458 г. Преди Христа, второто завръщане дойде 79 години след първото завръщане. Сърцата на всеки евреин, разпръснат из 127-те провинции на Персия, трепереха в силен страх да не бъдат унищожени в един ден.
Въпреки това, те бяха чудотворно спасени от Божието абсолютно и суверенно провидение и този инцидент трябва да е изиграл решаваща роля за задействането на второто завръщане от изгнание. Реформите на Ездра. Книжникът и свещеникът Ездра. В Библията, Ездра 7 до 10 глава, е написано последния начин. Езра беше водачът на второто завръщане от изгнанието и името му означава «Господ помага». Като потомък на първосвещеника Аарон, той беше свещеник, както и писар и лидер. Писанието коментира относно Ездра, по време на управлението на Артаксеркс, царя на Персия, се изкачи Ездра. Библията също така казва, и царят му даде всичко, което поиска, защото ръката на Господа, неговия Бог, беше върху него. Имайки предвид тези записи, може да се предположи, че Ездра вероятно е започнал своето служение през 464 г. преди Христа, годината, в която цар Артаксеркс се възкачи на трона. В допълнение, Неемия 12:26 ни инструктира, че Ездра е бил активен в дните на Йоаким, сина на Йешуа, сина на Йоседак, както и в дните на управителя Неемия. Първосвещеникът Йоаким беше синът на Йешуа, Исус Навиев, Неемия 12:10, а Исус Навиев беше синът на Йозадек, Агей 1:1, а Йозадек беше синът на Серая, който беше първосвещеник по време на падането на Южното царство на Юда през 586 г. преди Христа, 4 царе 25:18. Ездра, който е роден в Вавилон, решава да се откаже от всичките си права в Вавилон. Той беше книжник, опитен в закона и беше решен да изучава закона на Господа и да го практикува, и да учи на неговите наредби и наредби в Израел. Думата умел е махир на еврейски, което означава бърз или опитен, и сочи към компетентността и владеенето на Божия закон на Ездра. Следователно тази дума отразява несравнимата способност на Езра бързо да намира закона от всяка част на книгата, както и бързината му при прилагането им. Като писар и свещеник по време на период на изключителни национални сътресения, Езра беше велик пионер, който запали първите пламъци на трансформация в еврейската история. Освен това, думата писар е причастна форма на еврейската дума сепар, която означава да пиша. Номинативната означава този, който пише, което е писар. Книжниците по времето на Ездра изучават законите на Мойсей и ги учат на хората, които се завръщат от изгнание. Те се съсредоточиха върху премахването на идолопоклонството на чуждите богове и възстановяването на вярата на хората в Господ. Наистина, преподаването на Словото Божие трябва да стане задължение за цял живот на служителите на Господ. Подобно на Езра, те трябва да преподават, докато настроят сърцата си първо да изучават и практикуват Словото на Бог. Реформите на Езра. Реформите на Ездра били проведени по различни начини. Народът, свещениците и левитите се омъжваха за чужденци, а князете и владетелите бяха най-активни в смесването с хората на земята. Когато Езра научи за това, той понесе греховете им на плещите си и направи изповед. По това време много хора също плакаха горчиво и решиха да сключат завет с Бог да напуснат чуждите си съпруги и децата си с надеждата, че Божият гняв ще утихне. В продължение на 3 месеца, от първия ден на 10-я месец до първия ден на първия месец, всички мъже, които са се оженили за чужденки,
бяха изследвани измежду първосвещеника, свещениците, левитите, певците и народа, и всичките им имена бяха напълно разкрити. Първо те изповядаха греховете си, и се помолиха със сълзи пред храма Господен. Всички реформи трябва да започват с молитва и покаяние. При пристигането си в Йерусалим Езра открива, че народът на Израел е сключвал бракове с чужденки през последните 58 години, откакто храмът е бил възстановен. Ездра раздра дрехата и мантията си, изскуба част от косата на главата и брадата си и седна ужасен. При вечерното приношение той стана, дори с разкъсана дреха и мантия, и се поклони пред Божия дом. Молейки се и плачейки, докато се изповядваше за техните беззакония. Докато се молеше, около него се събра твърде голямо събрание, което също горко плачеше. Шехания излезе пръв измежду хората при Ездра, решен да се покае и да се подчини на закона. Реформа без молитва и покаяние не е истинска реформа. Една реформа може да бъде триумфална само чрез покаяние и молитва. Второ, Шехания реши да се покае и хората положиха клетва. Докато Ездра се изповядваше за беззаконията на народа, Шехания, синът на Ехиел, един от синовете на Елам, изповяда греховете си и се разкая, като каза: Ние бяхме неверни на нашия Бог и се оженихме за чужденки от народа на земя. Той заяви, че те ще изгонят всички жени и техните деца, които са взели от чужди земи. Той също насърчи Ездра, казвайки: Стани, защото този въпрос е твоя отговорност, но ние ще бъдем с теб, бъди смел и действай. При това Ездра стана и накара водещите свещеници, левитите и целия Израил да положат клетва. Че те щяха да направят според това предложение, така те положиха клетва. Трето, събранието на Израел беше свикано. Ездра стана от Божия дом и влезе в стаята на Йоханан, сина на Елияшив. Ездра не яде нито хляб, нито пи вода, защото скърбеше за неверността на изгнаниците. Той свика събрание на Израел в Йерусалим и направи мощна декларация, че всеки, който не дойде в рамките на 3 дни, всичките му притежания ще бъдат конфискувани звездичка и самият той ще бъде изключен от събранието на избрания народ. В резултат на това цялото имущество на грешника беше конфискувано и дори членовете на семейството му бяха наказани. Всичките хора се събраха в рамките на 3 дни, на 20-я ден от 9-я месец. Заваля проливен дъжд, така че хората не можеха да стоят на открития площад и това накара сърцата им да треперят силно поради греховете им. Ездра провъзгласи: Сега, прочее, изповядай се пред Господа, Бога на бащите си, и върши Неговата воля. И се отделяте от народите на земята и от жените чужденки. Събранието отговори с висок глас: Точно така, както казахте, това е наш дълг да направим. Въпреки това, това не беше проблем, който можеше да бъде решен за 1 или 2 дни. По този начин имаше предложение да се назначат водачи по този въпрос и да се определят определени времена, така че тези, които са се оженили за чужденки, да могат да разрешат въпроса с старейшините и съдиите на всеки град в рамките на определеното време. Само Джонатан и Язея се противопоставиха на това, докато Мешулам и левитът Шабета и ги подкрепиха. Ездра постави началници на всеки от бащините им домове, всички по име. Тогава, на първия ден от 10-я месец, те започнаха да разследват въпроса за мъжете, които са се оженили за жени чужденки. Те завършиха подробното и внимателно проучване след 3 месеца, на първия ден от първия месец на следващата година.
Четвърто, беше оповестен списъкът на тези, които са се оженили с чужденки. Ездра. Глава 10 описва подробно списъка, съставен по време на тримесечното разследване на онези, които са се оженили за чужденки. Имаше общо 114 души, 5 от дома на първосвещеника, 18. 13 от дома на свещениците, 10 от левитите и 86 от обикновените хора. Според този списък водачите са били най-предни в тази невярност. Ездра 9, 2. Според Ездра, глава 2. Свещениците съставляват само около 10% от общия брой хора при първото завръщане от изгнание и въпреки това те съставляват 15% от общия брой хора, които са се оженили за чужденки. Това показва, че лидерите са били начело в извършването на този грях. В Ездра 10, 4 също се казва, някои от тях имаха жени, от които имаха деца. С други думи, чрез тази реформа имаше много хора, които трябваше да понесат горчивата болка от раздялата не само с жените си, но и с децата си. Една реформа, която се извършва според волята на Словото. За да изпълни управлението на Божието изкупление, трябва да издържи и преодолее дори болката от прекъсването на семейните връзки, Матей 10, 37. Както се вижда отгоре, народът на Юда беше духовно в застой за 58-те години след завършването на реконструкцията на храма. Тогава Бог подготви духовната основа за второто им завръщане чрез Мардохей и Естер. След първото завръщане Божиите хора вървяха по пътя на покварата, дори след като завършиха възстановяването на храма сред големи трудности. За да спаси своите, Бог призовава свещеника и книжника Ездра в Йерусалим при второто завръщане от Вавилон. Ездра 7, 6-9. Бог събуди народа си за покаяние чрез Ездра и това беше неговата голяма милост и любов да възстанови чистотата на вярата им. Авторът на тази книга е Ейбрахам Парк. Ейбрахам Парк беше всепризнат теолог от световна класа с забележителна пасторска духовност. Той беше посветил целия си живот на молитвата и писанията, като прочете Библията над 1800 пъти. През цялото си служение, през целия си живот той беше истински пастор, който обичаше църквата и събранието като свои деца. Дневният му график се състоеше от 2-часови молитви и 3-часови четения на Библията, както и непрекъснато проповядване и евангелизиране. С убеждението, че да умреш означава да живееш, той даде всичко от себе си в молитвения си живот към Бог в продължение на 3 години, 6 месеца и 7 дни в дълбоките планини. Когато слънцето залезе, той не направи нищо друго, освен да се моли. Когато слънцето изгря, той не правеше нищо, освен да чете Библията. Тогава, най-накрая, един единствен лъч благодат блесна върху него. По време на мощното озарение на Светия Дух и по Божията благодат, сцените в Библията се разгръщат като панорама пред очите му. Тези сцени бяха записани върху големи листа от стрела, които бяха свързани с клонка. По-късно те бяха преписани на хартия, купувана от село под планината на всеки няколко месеца. Ето как започнаха проповедите на Ейбрахам Парк. Много хора са впечатлени от Абрахам Парк последния начин. Как може човек да обича толкова много хора? Как може един човек да окаже такова голямо влияние на толкова много хора? Той е толкова трудолюбив, никога не почива. Той не спираше да се моли.
Той заслужава да бъде наистина почитан за своята отдаденост към църквата и конгрегациите. Истински и верен Божи работник.